Брате, а то с англичанин, да ви кажа. Ами не, то по-скоро дядо. Да, ами той разбирал всякакви кайдал дерби, Роланди. Той е сервизен. Здрасти. Вече ти. Абе, има проблем с конекцията. Един англичанин ще видя дали няма мой да помогне. Да. Един техник. Тук всичко наред. Там нататък е. Може да оправим вече. Мечта няма, трябва да е трудно. Обикновено те са случва. Кажи ми една цена за да го насмешим. Да поедат тук? 80 човек. Трябва да я снимам.